двоен празник чества Катедрата по здравни грижи към Медицински университет Варна. Преподаватели, студенти, партньори и приятели отбелязаха Международния ден на акушерката 5 май и Международния ден на сестринството 12 май. Скъпи колеги, скъпи преподаватели в специалностите медицинска сестра и акушерка, поздравявам ви и ви благодаря за това, че не само предавате своите знания и умения, не само учите нашите студенти, но за това, че ги възпитавате в ценностите, в благородството на професиите на медицинската сестра и акушерката. За това, че ги мотивирате и вдъхновявате да харесват, да обичат работата си, да влагат нашите студенти, завършили дипломанти, да влагат сърцето си, душата си в нея. Благодаря на Медицински университет Варна и на Катедрата по здравни грижи, на Факултета по обществено здравеопазване за това, че работим заедно и че наистина сме винаги заедно ръка за ръка. За успешната си професионална реализация разказаха сержант Женя Лазарова от първия випуск военни медицински сестри и Инна Ненова, главна акушерка в Медицинския център за специализирана медицинска помощ към Варненската АГ болница. Студенти споделиха за направения от тях избор. Тя сама ме избра професията. Аз исках да уча съвсем различно нещо, но съм много доволна от избора си. Вече 4 години уча и съм удовлетворена, защото натрупахме много знания, контакта с бебетата, с родилките е просто уникално, особено когато вземеш новороденото в ръцете си, е просто неописуем момент. Още от малко усещам като призвание да помагам на хората и да се грижа за тях и затова сметнах, че е най-правилно да съм медицинска сестра. Преподаватели от Катедрата по здравни грижи и партньори получиха отличия за научни постижения и практически принос в сестринството и в акушерството. Грамоти имаше и за изявени студенти. С достоинство да продължаваме да развиваме тези две хуманни професии на медицинската сестра и на акушерката. Не спирайте да мечтаете и да дарявате щастие и любов на нуждаещите се. Честит празник!